Здравейте! Вие сте с единствената здравна телевизия Код Хел ТВ. С мен Маги Ангелова и рубриката Психолог от дома. Днес гост е един мой приятел, с който сме преминали през различни периоди по пътя на нашето израстване. Преживели сме различни емоции заедно и ми е много драго, че ще бъде мой гост. Това е Ивайла Бакалова. Здравей, Иве, благодаря ти, че си с мен в този процес и в тази среща тук с нашите зрители. Здравей, Маги, много ми е приятно, защото, както ти каза, ние всъщност се познаваме от деца и сме минали през какво ли не, хубаво и лошо, и сме запазили емоцията и любовта една към друга. Да, имаме си установено приятелство, което е преминавало през различните си нюанси, за което ти благодаря. В тази наша рубрика ние се срещаме с познанието за себе си, с вглеждането в нашата истина. Да преминем малко отвъд погледа само на съзнателните его очи. Животът ни поднася страшно много изненади и препятствия. Има много хубави моменти на радости и на любов, но има и такива, в които не се плаче, в които задържаме болката. А и сега вече пандемията и цялата тази несигурност обостри тревожността и сме притиснати в едно несигурно време. И това може би отключва и нашите сенки и ставаме по-неспокойни. И те поканих, за да поговорим всеки от своето си място, на което принадлежи, от постиженията, които си има в живота си, защото всеки си ги има. Всеки учи за себе си. Изграждаме една философия. Можем да провокираме и да докосваме един друг през това какво можем да споделим. И за това се обръщам към теб с темата за уроците от личните кризи, стреса на времето, в което живеем и как ти си помагаш. Аз първо смятам, че тази пандемия до известна степен, колкото беше много тежка и, много трудна, тя е и много полезна. Аз смятам, че когато имаш предизвикателство, всъщност не е толкова важно самото предизвикателство, начина по който ти преминаваш през него. За мен пандемията, ти знаеш, беше по-скоро почивка. Аз обожавам да прекарвам време със себе си и със семейството си и по никакъв начин не усетих тази изолация като някакъв стрес. Напротив, аз прекарвах време в планината, някак си намерих време за това, което не успявах да намеря време, докато ежедневието ни беше много забързано. Това за пандемията. Нали, пандемията за мен не е била по никакъв начин... Самата пандемия не ти е създава такова притеснение? Да, или... аз имам малко различно мнение от повечето хора. Аз смятам, че повтаряйки на хората колко е опасно нещо и колко е сериозно и тази болест колко е... Смятам, че по този начин подсъзнателно хората започват да се разболяват дори повече и да го прекарват по-тежко, защото ние винаги сме имали грипове, вируси, зимните вируси и никога не се е говорило толкова много за тях и като че ли тази истерия по-скоро създава проблем, отколкото да помага на хората, защото всеки е достатъчно умен и отговорен да пази себе си и семейството си, близките си. И едно такова говорене на това колко е опасно и колко по-скоро за мен увеличава стреса. Хората, според мен, се поболяват най-вече от стреса. Да, така е. Става едно масово въздействие, в което нашите мисли преобладават в фиксацията на страха, на несигурността и на ежедневната, ежеминутна заплаха, че нещо може да не се случи и то няма край. Нали? Това е едно изпитание, в което неизвестното и липса на яснота за края, за да се върне това, което познаваме, ни прави изключително тревожни. А загубихме ли радостта и мирните мисли?
Аз мисля, че до някаква степен такъв вид, дали е пандемия, дали е война, дали е нещо, което се случва глобално на хората, нали, по-скоро трябва да ни направи по-добри, по-спокойни и по-обърнати към духовното, към това, което не можем да пипнем, да видим, нали, това, което усещаме. За съжаление, целият този стрес и насаждането на този стрес, като че ли да, вместо да се обърнем, нали, по-скоро навътре към себе си и към по-дълбоките неща, които са по-важни, за да речеме да изкарваме повече време с децата си, с приятелите си, с семейството си, дори и сам със себе си, защото това, което наблюдавам последните години, хората живеят в толкова напрегнато ежедневие, малко загубват всъщност най-важното, а това е да са щастливи, защото да са щастливи, да са спокойни, защото целият този стрес на доказване, работа, от нали, амбиция дори, като че ли отнема радостта от малките неща. Добре, а дали се свърза с това, че ако ние сме потиснали много емоции, потиснали сме истина, влезли сме в една защита и илюзия, не сме били готови да признаваме слабостите си, провалите, когато не сме били готови да се вгледаме по този откровен начин спрямо себе си, за да видим сянката, която държим през нашите срам, вина, провал, грешки. Всички ги имаме. Няма безгрешност. Тоест, грешката е един от най-големите начини за израстване и за сила, защото можем по този начин наистина да научим много неща за себе си и да създадем друг път за връзка. И че сега, когато дойде именно тази терапевтична пандемия, всъщност тя вдигна всички тези защити и сенки на егото, нали, като защита, и излязаха всички наши слабости, които избояват и до ден днешен. Свръхстрехове, неувереност, критичност, паника, от безсилието, болките, обвиненията, срама. И разбира се, така изведнъж някакси нещата започнаха да бъдат по-тревожни, по-грозни. Това, което смятам аз, е, че не толкова пандемията предизвиква това. Смятам, че всеки един човек има момент на болка, на лична драма, на загуба. Може би не пандемията, всъщност загубата на човек, на работа. Нали, тя предизвиква всичките тези емоции, за които казваш. Но аз продължавам да смятам, че това е подарък. Всъщност, една сложна ситуация или ние няма да евуалираме, ако не преминем през криза. Ако сме си в комфортната зона, ние няма как да надградим себе си. Ти всъщност започваш да ровиш надълбоко в душата си и в себе си, страховете си, болките си, откъде идват и защо. Когато минаваш през криза, така, ти не, когато всичко ти е подредено и идеално, ти не се замисляш. Да, себе си. Ти не се замисляш защо даваш е. Даваш се на удоволствие. Ти просто го приемаш за даденост и дори не го оценяваш толкова. Сигурно си забелязвала, ти няма как, нали, ти работиш с хора, как всъщност ние много повече оценяваме нещата, които сме изгубили, отколкото тези, които имаме, хората, които вече не са в живота ни, ние не ги оценяваме докато са в живота ни, ние ги оценяваме, когато ги няма. И всъщност тогава по-скоро се обръщаме и към духовното. Така че аз не смятам, че корона кризата създаде това. По-скоро корона кризата създаде много липси, загуби и оттам нататък хората започнаха да се страхуват. С коя твоя криза и липса се срещна? Аз под... Ние се познаваме толкова добре, че за моите 40 години съм преминала не през една и през две кризи. Те са много.
Аз съм човек, който търси, който не се примирява. За мен е всяка една криза е наистина подарък. За изминалите години имах доста. В момента преминавам през много тежък период от моя живот. Но аз пак смятам, че това е подарък. И в този тежък период за мен и за човек, с когото живея, ние сме сплотени, обичаме се повече от всякога, вярваме си, подкрепяме се и знаеме, че всъщност няма по-голям страх от самия страх. Съжалявам хората, които са изгубили ценностите си, давали са хора, които би трябвало да помагат на другите хора, а всъщност ги нараняват, ги ограбват, хора, които трябва да ни пазят. За да не съм, хората, може би много хора не знаят за какво говоря, аз минавам през наистина много труден период. Човек, с когото живея, е задържан вече седми месец по абсолютно, как да кажа, несъществуващи събития, недоказани. Съда един път върна делото, освободи го, прекрати го, след това се жали. Съдийката си даде отвод, защото каза, аз всъщност не виждам за какво да го съдя този човек и ако по-горна инстанция не се съгласява с мен, аз не мога да... Нали, да не влизам в подробности, да не отекчавам хората с това. Всъщност, това, което се случва в момента, аз го приемам пак като нещо, през което трябва да преминем. Как разсъждавам аз, понеже съм силно вярваща, разсъждавам, че когато нещо трябва да ти се случи, дори да е болезнено. Дори да е болезнено, то е твоя път, това е твой урок и то ти е подарък, защото след това, когато преминеш през него и то достойно, когато преминеш с честно, почтено, без да нараняваш други хора, тогава ти ще си много по-силен, много по-евуалирал и много по-щастлив от това, което си. Говорихме си за кризите. Аз наистина тази корона криза не я усетих, просто защото аз... Имаше други неща, с които да си заангажирана. Но и преди това, защото тя почна от миналата година, аз изпомням, докато хората казваха, оф, толкова ми е скучно, нямаме... Аз винаги имах какво да правя. За наше щастие има огромна любов между мен и човека, с когото живея. И много хора се оплакваха, че трябва да прекарват повече време с половинките си. За нас това беше подарък. И нас не ни липсваше общуване, защото ние имаме едно прекрасно общуване. Аз имам и нещо друго, което обожавам да правя. Аз много време прекарвам в планината. И това беше повече време за мен в планината. Това е твоята лична терапия, да. Заземяване, уединение. В планината имам време, ти знаеш, дори ние от време на време ходим заедно в планината. Okay. В планината имам време, но много често ходя сама и там имам време да чуя себе си, гласа си, да някак си да остана насаме с това, което съм аз, какво съм направила, къде съм сбъркала, защото естествено, че... Там успяваш ли да пуснеш тъгата? Защото няма как това, което преминаваш, да не е свързано и с тъга и да има сълзи, които да са свързани с болката, защото има несправедливост и сблъсък, който се повтаря. Аз съм голяма късметлийка от тази гледна точка. Аз умея да изразявам емоциите си. То ги изразявам доста така... Бурно. Така че когато ми се плача, аз не се спирам и плача. Да, през този период имах моменти, които се качвах в планината и плачех от... не можех да спра, нали, понякога с, нали, през целия ми поход. Но след като изкарвах тази емоция навън, като че ли се усещах пречистена. И всъщност си казах, нали, първоначално беше, това е толкова несправедливо. В смисъл, ние
Нали, ние се върнахме, знаехме, че има някакво постановление, дори имахме постановлението и се върнахме от Италия от почивката си, за да видим, да изясним, знаехме, че ще го разпитат. Между другото, до ден днешен той не е разпитван. Седми месец и да, много така. Но връщайки се... процеси. Връщайки се, ние всъщност го направихме, за да постъпим честно, правилно, достойно и да изясниме каквото има, но всъщност разбрахме, че това, което се случва, няма нищо общо нито с правото, нито с... Благодаря ти за споделянето. Ще продължим с нашия разговор. Така че към нашите зрители, очаквайте продължението с поделянето между мен и Вайла по темите, свързани с човешките кризи и нашите опитности, и всеки да изкаже себе си и Вайла през пътя, който премина, в следващият ни епизод в God Health TV и рубриката Психолог дома.